Здравейте отново, скъпи слушатели! Аз съм водещата Яна Захарева и днес имаме много интересен гост. Казва се Адриан Беличенов от 9-ти клас, заедно с неговия учител по физика Пламен Петков, които ще ни разкажат за проект, който Адриан е направил миналата година, която е пушка с прогарящ червен лазер и който той е имал възможността да представи на международна конференция по инженерни технологии в Пловдивския университет. Здравей, Адриан! Здравейте! Проектът, който направих, беше... цялата идея за направата му беше още от 8-ми клас ни беше дадена задача от Глика да направим един проект, който ще представим до година, предполагам, или поне тогава предполагах, че за оценка. И аз цяло лято проучвах и направих нещо като план, как ще протече самия проект. И за началото на годината бях почти готов. Реших да го покажа на моят учител Пламен и той много го хареса и реши да ме запише на тази пловдивска конференция, където да си го представя. Самия процес на работа на проекта протече, първо трябваше, разбира се, да намеря някаква информация да проуча. След това, преди да направя самата пушка, трябваше да направя един настолен прототип от две дъски, който да видя горе-долу как трябва да изглежда електрическата верига. И след това трябваше да вградя цялото нещо в една пластмасова пушка, която беше може би най-трудната част, защото тя беше много малка. И обаче като го направих, се получи изключително мощна и може да запалва много неща от разстояние. Когато казваш прогарящ червен лазер, може ли да ни обясниш как точно работи прогарянето? Разбира се, лазерният диод или самия лазер, който съм взел от едно старо DVD и цялата му цел първоначално е да чете данни. Обаче, аз съм го пуснал на много по-голям ток, почти двойно по-голям ток, отколкото всъщност е предназначен. И това, освен че удвоява тока, така се удвоява мощността. И става от нормален лазер за четене на данни се превръща в прогарящ лазер, който дига над 300 градуса за секунди. А какво те вдъхнови да го вградиш в пушка и да го направиш като един вид оръжие? Ми защото изглеждаше по-интересно, по-забавно и по... Мога да се пренася. Много се вдъхнових се от Star Wars. Можеш ли да ни разкажеш за конференцията? Как премина тя и какъв беше резултатът? Ами, премина много хубаво. Аз, като преди да отидя на самата конференция, очаквах залата, в която ще представям лазера, да е огромна. И бях леко притеснен, но като отидох, атмосферата беше много приятна и направена, така че участие да не се притесняват, така че мина много добре. Самото ми представяне, според мен, беше много хубаво. И доколкото разбрах, беше оценено сравнително високо от журито, така че мина доста добре. Смяташ ли, че този проект ще те вдъхнови да продължаваш да се занимаваш с наука в бъдещето? Разбира се. Аз още от малък знам, че искам да се занимавам с наука. И винаги съм обичал да правя или проучвам някакви такива интересни като проекти и занимавки, свързани с не само с физика, а с химия и всичките науки. Но да, идеята ми е, че като порасна ще занимавам нещо с наука в всички случаи. Сега искам да питам Пламен, учителя, как мислиш, дали има много ученици, които се занимават с наука или би трябвало да има повече? Най-напред здравейте всички. Въпросът, който Яна зададе, беше много интересен. Отговорът му е изключително труден на този въпрос, защото всъщност желанието на учениците да се занимават с наука е всъщност работа на учителите. Т.е. учителите са хората, които трябва да събудят желанието учениците да се занимават с наука, т.е. да мислят, да формулират някакви цели, задачи и после да ги изпълняват. И всеки един ученик, който формулира някаква цел, някаква задача, собствена идея и после пристъпи към изпълнението ѝ, всъщност показва, че нашите усилия, нали, не са преминали на празно. Бих искал, вярвам, надявам се, че Адриан няма да е единствена в Увекинт. Имаме още други ученици, които проявяват интерес към науката, опитват се да формулират и формулират цели и задачи и също така ги изпълняват. Надявам се, че може би след няколко месеца той няма да е единствен на следващата конференция, а ще има други, които ще го придружават и ще представят своите изпълнени проекти. Конференция в университет звучи като нещо много сериозно. Има ли много млади хора като него или повече да са студенти и по-възрастни?
Специфично за конференцията, която Адриан беше, тя е предназначена изцяло за студенти. Ученици не бяха предвидени, даже при попълването на документите нямаше предвидена графа за ученици, поради което контактувахме с организаторите, той получи специално разрешение да представи проекта си на самата конференция. Сега аз искам малко да разширя нещата и да допълня Адриан за самото му представяне на конференцията. Той беше подготвил презентация за самата конференция, която приключи с демонстрация. Темата, която Адриан, т.е. сесията, в която Адриан се представяше, беше лазерна техника. Той беше единствен в тази сесия. И така че, представяйки своите материали, своят доклад, той приключи с една невероятна презентация, с един невероятна демонстрация, където той демонстрира как функционира неговия лазер. И всички в залата бяха много впечатлени от представянето му. Също така бих искал да допълня, че той беше много добре подготвен за конференцията. И въпросите, които последваха след презентацията, което е най-трудната част на едно представяне, човек да може да защити това, което е представил. Той получи един въпрос, който беше изключително труден, но той така не се притесни съществено и успя смело да отговори. Много изчерпателно, почти професионално, като даже бих казал като студент от горните курсове на въпроса, за което всъщност би искал да го поздравя още веднъж. Като говорим за лазерна техника, можете ли да кажете в какво се използва тя и защо това е важна и интересна тема в науката? Ами аз първо да кажа, основно лазерната техника се използва в устройства за четене на данни и трансфер на данни, като оптичните кабели, DVD-та, Blu-ray устройства и почти всички неща, които четат дискове или някаква информация, използват лазери. Нещо да допълниш за лазерната техника, Пламен? Да, мога да допълня много неща. Въпрос е само колко време разполагам, за да разкажа. Всъщност аз бих искал да се концентрирам върху това, което Адриан е направил. Значи Адриан е използвал светодиод или лазера се използвал от едно DVD устройство, което е старо. И всъщност този лазерен светодиод, т.е. лазерното устройство не е предназначено за такава функция, която Адриан го е използвал. Така че от тази гледна точка Адриан е направил нещо интересно и нещо ново, използвайки класически лазер, увеличавайки неговата мощност за някаква друга функция, достигайки тези прогарящи свойства, които достигат DVD-тата, да кажем, когато трябва да се прогаря някакъв материал, нали? И в тая връзка приложенията на лазерната техника лазерната техника намира все по-голямо приложение в скалпелите за безкръвни операции, също така в насочващи устройства за далекомери, но специфично Адриан е направил с неговия прогарящ лазер, бих казал неподобна, почти нещо като лазерен скалпел, нали, който би могъл да прогаря материята. Също така това, което той е направил, може да се използва и за заваряване, тъй като температурата, която измерихме, е някъде около 300 градуса, която постига за някакви секунди. Така че приложението, което той е направил на това устройство, нали, би могло да бъде много широко, имайки предвид цената на получаването на това устройство, сравнено с професионалните от този тип. Така че приложението му е огромно. Като говорим за цената, какви материали и колко време и средства отне сглобяването на този лазер? Ами, самото сглобяване на лазера не отне чак толкова много време, защото когато започнах да го сглобявам, говориш за самата пушка, вече горе-долу знаех как трябва да изглежда самата верига, даже изцяло знаех как трябва да изглежда веригата и можех да планирам, аз се научих да запоявам покрай това нещо, можех да планирам как горе-долу трябва да разположа нещата, но самото проучване и измисленето на цялото това нещо и търсенето на информация в интернет и на какви точно неща трябва да купя, за да стане това цялото нещо, отне доста повече време, почти цяло лято. Хубаво е поне, че покрай този проект си научил много умения. Искам да попитам дали според вас науката в България като цяло младите хора са насърчени да преследват науката в България и дали могат да бъдат по-добре насърчени? Яна, отново задаваш много труден въпрос. Всъщност, желанието да се занимават хората с наука, аз бих казал, че това е нещо, което, нали, човек сам си го дефинира. Дали той иска да се занимава с наука и независимо от условията, в които той се намира, той може да прави наука и то на много високо ниво.
колкото да говорим за насърчаването на науката в България, има някакъв прогрес в сравнение с това, което беше преди, но разбира се не е това, което в развитите страни в момента съществува като насърчаване на науката. От друга страна, възможности, които се дават тук с това, че има много области, в които нали, не може да се развива науката нормално в България, т.е. търсейки евтини решения и търсейки нещо, което е което позволява да направиш нещо, което на Запад се прави с много пари и много усилия, нали? Да се направи с много усилия и малко пари, това също е един вид наука, нали? Която води до много по-високи резултати, отколкото това, което се прави на Запад. В случая също показвам с Адриан, който почти с непрофесионална техника е постигнал нещо, което е доста професионално, нали? Типично за нашите условия, бих казала. На развитие на науката. Така че има напредък, но не е това, което бихме желали да бъдем за насърчаването. Много хора биха казали, че младите хора в България нямат много възможности за работа в научния сектор и затова предпочитат или да се откажат от науката, или направо да отидат в чужбина някъде. Мислиш ли, че това е така? Да, до известна степен е така, но аз пак обръщам внимание, че желанието да се прави наука е свързано преди всичко, както бих казал, както писателите имат желание да пишат книга, нали, да пишат книга, разкази, стихотворения, поетите да пишат, то не е свързано с някакво насърчаване, просто с желанието на човек да го върши. И хората, които имат желание да правят наука, по същия начин имат желание да я правят, независимо дали ще са в България, дали ще са в Съединените щати, дали ще разполагат с най-добре оборудвана лаборатория или просто една стаичка, нали, в която има техника, да кажем, на 50-60 години. Нека да не забравяме, че най-големите достижения на науката все пак изискват не само добре развита техника, но изискват хора, които знаят и могат. А това е просто желанието да се учи. Да се учи и пак да се учи. Искам сега малко да отклоним в друга тема. Адриан спомена, че е имал малко вдъхновение от Star Wars за този проект. Мислите ли двамата, че научната фантастика и като цяло всички тези фантастични филми по някаква причина насърчават науката или я правят твърде фантастична и твърде далеч от истината? Ами, според мен лично я насърчават, просто защото ето, както е моето един жив пример, че ако се впечатлиш от нещо или се вдъхновиш и имаш достатъчно голяма мотивация, може да направиш почти всичко. И тези филми са много хубава мотивация за всички учени, защото може да видим от опит как хората преди 30 или 40 години са мислили някакви като научни постижения за абсолютно невъзможни и фантастични, но в днешен ги виждаме много от тях. И това дава като голяма мотивация, че много от нещата, които в момента мислим, че са невъзможни, могат да се реализират в бъдеще. Аз само бих допълнил Адриан с по същия начин, да продължавайки това, което той изрази като идея. Всъщност не са филмите, не са само филмите, всъщност всичко започва от книгите. Ако се върнем далеч още в времената на Жюл Верн, когато основава научната фантастика, написвайки своите книги, този цял жанр всъщност дава един тласък, нали, хората да мечтаят и да превръщат мечтите си в реалност. Спомняйки се Жюл Верн, когато е написал своите книги за подводниците, за неговата подводница Наутилус, нали? Такова нещо не е съществувало. Но желанието на хората да направят подобно нещо е било вдъхновявано най-вече от неговите книги. Също говорим за покоряването на Луната, започвайки от неговата идея да се изстреля един снаряд до Луната и стигайки до съвременните ракети. Нали? Всяко едно научно постижение е започнало някъде там в научната фантастика. Добре, и последно, както този проект всъщност е лазерна пушка и много от научните фантастики, поне в днешно време, описват науката като средство за създаване на оръжия и затова много хора се страхуват, че развитието на науката всъщност се случва само за да се развият оръжия. Това е грешно впечатление за науката ли е? Ами да, според мен е, защото науката като цяло е много повече от просто създаване на нови оръжия. Науката движи света, малко или много. Тя създава всякакъв вид просперитет, който човечеството и прави живота на хората по-хубав. Обаче за жалост хората не са перфектни и много често използват новите открития просто за да правят нови оръжия, а не като средство за развитие.
всъщност би трябвало да се обърнем към нас, към хората. Просто войната като че ли е част от човешкото съществуване, от човешката история. И явно просто трябва да гледаме към нас и да се стремим да не прилагаме постиженията на науката в военни разработки, а да ги прилагаме в мирните сфери. Но все пак не трябва да забравим, че всяко едно постижение е започнало като военна разработка, завършвайки като нещо, което е внедрено в нашето ежедневие, в съвременните технологии, съвременната наука. Така че до известна степен това желание да се използва науката за военни постижения до известна степен движи прогреса, но би трябвало да погледнем в нас преди всичко. Добре е да се връщаме в историята и да се учи от нея и също е добре да гледаме и напред. Та, имате ли някакво послание към тези, които слушат, може би се занимават с наука? Ами да, аз лично имам. Ще кажа само ако слушатели, някой от вас има интересна идея и си мисли, че иска да я реализира, дори да му изглежда много невъзможно в началото. Опитайте се, наистина не е толкова трудно, ако просто се амбицирате и положите усилия и проучите. Резултата е много удовлетворяващ и много, и наистина много хубав. Аз имам такова послание. Бъдете свободни, мечтайте и изпълнявайте мечтите си. Благодаря и на двамата, че ни гостувахте. Благодаря на Адриан и Пламен. Ще се видим отново другата седмица с нови интересни гости. Аз съм Яна Захарева и бях вашата водеща днес.